Здравейте! Надявам се, че всички сте много добре. В днешното видео съм избрала няколко доста интересни коментара, написани под предишни видеа, които ще обсъдя. Няма да споменавам имена, защото не искам да се създаде някакъв негативизъм към хората, които са ги писали, защото коментарите са с доста различно мнение, но нито един от тях не е негативен, напротив, написани са с много позитивен тон. Ето и първия коментар. Климата в Ирландия е супер, няма жеги, няма студове, няма сняг, не ти трябва гараж. Можеш да работиш на открито през цялата година, времето е едно и също. Няма комари, няма мухи, водата е безплатна, можеш да си направиш гринхаус, да си насадиш лук и чесън. В България, дето имат дворове, вече не могат да поливат. Едно нещо няма в България нормално и по-зле ще става. Значи, то по принцип насякъде май ми се струва става по-зле, защото тук цените много се увеличиха в Ирландия, а заплатите почти нищо. Минималната се увеличава с всяка година, естествено, но тези, които са, например, с средна заплата като мен или с по-големи заплати, много малко се увеличиха, ама дословно почти нищо. А пък цените са двойно и тройни за някои неща. Знам, че и в България цените са страшно увеличени и не говоря нищо по този въпрос. Но, например, там където живее баба ми, тя си сади цяло лято миналата година, сме яли домати, краставици, чушки, люти, чак тези малини, ягоди имаше, лук, чесън, праскови, ябълки, дюли. Сигурно нещо съм забравила, но имаше страшно много неща в нейната градина. Доматите, прекрасни, вкусни домати. Значи, наяла съм се на домати, хора не мога да ви опиша. Чушките също, краставиците също. Значи, това, което едем тук, не може да се сравнява. Така че не знам, може на някои места хората да не могат да поливат, но в Брацигово специално хората си поливат. Имат си свои зеленчуци и плодове и е супер. В този смисъл наистина смятам, че България е много по-добре. Тук, да, може би може да расте лук и чесън, вероятно и някой домат, не съм много сигурна, може би морков, нямам представа, но това е. Първо, че хората нямат големи градини, къде да си заседят, значи дословна е привилегия да живееш в къща, с огромен двор имам предвид. Друго, че и климата не го позволява. Довъз, мъжа ми, като е дошъл в Ирландия, живял преди хора и те горкичките от Литва, нали, дошли в Ирландия и искат да си имат домати, краставици и разни неща. И имаха си гринхаус. Малък, той е толкова беше, мисля, че широчина е типа така и така висок доста. И вътре гледаш 3 домата. Чушици им растяха, люти, но доматите бяха някакви мижави, мънички, 2, 3, 5, нещо от този сорт, значи дословно беше за смях, но пак супер. Пробвали са, опитали са нещо, но някак си не върви. Но ето, както виждате, 100 люди, 100 чуди, значи на този човек в Ирландия много му харесва климата. И той казва, че през цялата година може да работи отвънка. Аз, например, дори да мога да се разходя навън в повечето време от годината. Но има хора, които не обичат топлото. Напротив, даже предпочитат студеното. Ето, давам пример, моя шеф преди няколко дни, понеже се преместихме от един етаж на друг в сградата, и бяха пуснали доста климатика, доста по-студено от това, което бяхме свикнали на другия етаж. И нали, някои от нас казаха, че им е студено, той пък беше по къси ръкави и вика, аз пък винаги предпочитам по-скоро да ми е студено, отколкото да ми е топло. И аз направо някой е така, гледа, какво? И му викам, аз пък точно обратно. Обичам по-скоро да ми е горещо, отколкото да ми е студено. Така че всичко си зависи от човека. На всеки според това, което му харесва, абсолютно. И другото, което е, че нали, има хора, които са дошли с децата си, техните деца са пораснали и вече имат свои деца. И техният живот вече си е тук. Значи децата им ходят на училище, т.е. внуците им ходят на училище и така нататък и така нататък. Примерно детето им се е омъжило или оженило за ирландец или за някаква друга националност. И партньора им иска да си остане да живее в Ирландия.
Затова те остават цялото семейство да живеят тук, защото не искат да са далече едни от други. Така че всичко зависи от ситуацията на човека, от това какво ви харесва, дали обичате по-студенко, по-топло и лалала и така нататък. Ако имате много фамилия, роднини и приятели в Ирландия, пак тогава социалният живот ще ви е супер, защото имате много хора около себе си и винаги се организирате, винаги имате голяма компания за нещата. Така че няма да ви е като на нас. На нас ни е различно. Ето и следващия коментар. Той е в последствие на мой изказ, в който казвам, че ние планираме да напускаме Ирландия. Проблема е, че животът се изплъзва между пръстите и който живял, живял. В усърдието да спечелим пари, правим големи компромиси. Не бих живяла там, ако ще и пари да ми дават за това. Не е моето. Накрая на света не. Без слънце, студ, влага и защо? Вие сте образовани и където и по света да сте, ще бъдете добре и финансово и всякак. Бягайте, не е за вас и за никой нормален човек, който иска слънце, музика и спокоен живот без стрес, сметки и данъци. Какво всъщност му трябва на човек, за да е щастлив? Да, аз съм напълно съгласна и също на това мнение, че където и да живееш, ако наистина се потрудиш да си намериш работа и си сериозен в това и си упорит в това нещо, със сигурност ще намериш работа. Ако се докажеш като добър работник, също ще бъде зачетено. Със сигурност в България е доста по-трудно и самото доказване зависи от фирма до фирма и така нататък, но смятам, че примерно ако ти се доказваш и правиш всичко от себе си да си добър работник и не те признаят след известно време, можеш да си потърсиш работа някъде другаде и в някоя фирма ще те признаят. Другото, което е, ако аз трябваше да замина за чужбина от България, не съм сигурна дали щях да го направя, не мога да кажа, но аз лично заминах от Хърватия. Значи, като завърших училище и точно след като навърших 19 години, аз се преселих с майка ми и брата ми в Хърватия поради семейни причини. Сега няма да влизам в детайли. И в Хърватия съм живяла 15 години. В тези 15 години наистина се опитах колкото се може повече да се вградя, или как бих казала, да се вградя в обществото. Хърватския го научих изключително добре, даже ми беше по-добър от българския, честно казано, защото там беше първата ми работа, след това втората работа, там следвах и така нататък и просто научих тези думи и изрази, които са и потребни в сферата на финанси и така нататък. Така че някои от думите дори не ги знам на български, за съжаление, защото никога не съм работила такъв тип работа в България. В България всъщност като завърших училище само работих 3 месеца в една пицария и това беше всичко. След което се преместихме в Хърватия и честно казано в тези 15 години, в които живях там, винаги се чувствах като чужденец. Независимо, че говорих перфектно хърватски и така нататък и така нататък. Даже шефа ми, примерно, в една от работите ми викаше бугарка. В смисъл на майтап, но чувствах си се като чужденка. И просто хърватите, както съм споменавала в това видео тук, са по-студен народ, по-неприятелски настроени. Ние българите сме си много по-приятелски настроени, по-топли. Те са така доста високомерни, бих казала. Имат страшно високо мислене за себе си. Те са най-умните, знаят всичко и така нататък. И това не ми хареса, просто не исках да живея в такава атмосфера. И последните 2 години, както живях там, търсих къде да отида да живея в чужбина. Поради тая причина. И другата причина беше финансовата, защото ако исках само заради хората да се преместя, със сигурност ще да се преместя в България, но понеже и финансово беше доста лоша ситуацията в Хърватия, а можете да си представите в България беше и по-зле, естествено гледах някоя чужда държава. И така реших Ирландия, но да се разберем, Хърватия като държава много ми харесва. Значи Загреб е направен много хубаво за живеене и въобще също така покрай морето много е красива държавата, много хубави местенца има. В този смисъл със сигурност бих останала там. Също така климата е прекрасен, горе-долу като в България. Доста по-влажно през лятото, но на мен ми харесваше. Но естествено за мен това не беше достатъчно. На мен ми беше важно също така
между какви хора живея. Добре, и преместих се тук в Ирландия. Естествено, финансовата страна прекрасно. Първите 4 до 5 години, нали, всичко ти е ново, интересно. Хората тук са доста приятни. Приятелски са настроени и така нататък. Има много чужденци, така че наистина в Ирландия въобще не се чувствам като чужденец, защото знам как беше чувството в Хърватия, където живях много повече години от тук. Точно по тая причина, защото има много чужденци и всеки втори говори на развален английски. Така че нищо ново под слънцето, всички са много приети и така. Естествено, като минаха тези 4-5 години, започна да ме дразни климата, социалния живот, както казах, вече си се разходил на всички места възможни около себе си, посетил си и местата, които много ти харесват в държавата по няколко пъти и то вече ти става досадно, защото тя самата Ирландия е доста малка. Красива е, прекрасна е. Има супер местенца, но е малка. Колко му има да го отминеш с това всичко? Има места, които не сме видяли, но не много. И като многократно ни се случи, че организираме някакъв път или някакъв къмпинг или нещо навън, прогнозата показва топло, отиваш там студено е или вали и така нататък. Много пъти ни се е случвало това нещо и почваш да ставаш един изфрустриран, почва това да те дразни. От тук нататък фрустрацията и негативизма влияе негативно на здравето ти. Освен това, понеже в България сме свикнали да има слънце и в Хърватия също така, никога не бях чувала, че трябва да пиеш витамин D. Аз не го пих 4-5 години. След 5-та година почнаха здравни проблеми, един, друг, трети. Обаче аз не се осъзнах на време и те си минаха 8 години. А понеже ако в Ирландия имаш 10 години стаж, един ден като навършиш възрастта за пенсия, ще можеш да получаваш тяхна пенсия, където и да си в света. И мъжа ми иска това да си го направи. Ако беше до мен, вероятно щяхме да си тръгнем вече. Но той иска да си го завърши и би искал и аз да си го завърша, така че ще го завършим и си заминаваме. Малко надълго и на широко стана това, но исках само да спомена още тук, дето каза, бягайте, не е за вас, който иска слънце, музика и спокоен живот, без стрес, сметки и данъци. То навсякъде има сметки и данъци. Така че в този случай може да са по-малки, но данъците тук не мисля, че са някакъв проблем, защото заплатите са достатъчно големи, така че няма проблем. Освен това, ако примерно си болен или ако си безработен, винаги от тези данъци те ти дават после социална, така че доста се погрижва държавата за теб финансово. И това последно, как завършва коментара, много ми хареса. Какво всъщност му трябва на човек, за да е щастлив? Да, това е истина. Защото здраве, ако нямаш, тези финанси не могат да те зарадват. Освен това, самото чувство да си постоянно навън през лятото и през пролета и през есента е едно нещо, което за мен е абсолютно безценно. Значи тук ние към 7-та и 8-та година, като се затворихме в къщи между 4 стени, 2 години въобще не излизахме никъде, може да се каже. Ние за това и решихме да направим оная ваканция 4 месеца, къде беше? Не миналата, а по-миналата година, да тръгнем да пътуваме наоколо, защото това беше някакъв ужас. Просто климата като е такъв не ти се излиза. Ето миналата седмица беше доста топло, значи началото на април. Някакви невиждани 20 градуса, слънчево, прекрасно и ходи да се разхожда насам и натам. И направо толкова страхотно се чувствах, защото по същия начин ми беше, като бях миналата година в България. Цяло лято, всеки дневно беше така. Тук, ако го имаш само на седмица, 2-3 през цялото лято, доста е кофти. Като знаеш, че някъде можеш да го имаш постоянно, примерно за 3 месеца. Друго си е. Така е, не ни трябва много за щастие. Със сигурност парите не са най-важното. Следващия въпрос. 7 години в Англия ми стигат. Вярно, изкарват се кинти, но до тук с хубавото. Вали постоянно, депресиращо, къщите смърдят на мухъл и е пълно с мишки и плъхове. Храната няма да я коментирам, безвкусна. Сега съм в Испания, е пълно с европейци, които са от студените държави Англия, Дания, Холандия. Всички са зарязали работа, къщи и живеят в Испания.
Просто не всичко е пари. Ако ти е тъпо, какво значение има, че изкарваш пари? Напълно съм съгласна с него. Ако ти е тъпо, какво ти значат тия пари? Ако ти влияе лошо на здравето, също тези пари не ти значат нищо. И на нас много ни харесва Испания. Всъщност, по-конкретно острова Тенерифите, значи споменавала съм го в предишни видеа. Най-много бихме искали да отидем да живеем там, но просто не би било много мъдро, вероятно, да отидем на още по-далечен остров. Може би за известно време, но вероятно не за постоянно. И това също е вярно, че в Испания, т.е. понеже ние бяхме, както казах, на Тенерифите, там беше пълно с французи и англичани, на страната, на която ние ходим, северната. Значи англичани, французи и немци. А другата страна, южната, пълно с ирландци хора. Пълно. Даже хазяйна ни там ни обясни, че много пенсионери, значи от Англия, Франция, Ирландия и така нататък, всяка година си взимат, значи, зимните месеци, т.е. студените месеци, си ги прекарват там, т.е. 6 месеца, и другите 6 месеца са си в Англия, Франция и така нататък, тия по-топлите месеци, значи. Което е много готино. Значи, купили си там някаква вила или някакъв апартамент и си живеят там, 6 месеца там, 6 месеца в своята си държава. Прекрасно. Докато им се пътува, разбира се, защото вероятно един ден започва да ти омръзва това пътуване наляво-надясно. Освен ако не ти омръзва. Във връзка с мухъл, да, тук има много мухъл по къщите, но плъхове и мишки не съм чувала, честно казано, да ми е споменала някой въобще. Никога не съм чувала такъв коментар за къщите тук или апартаментите. Така че изглежда в Англия по-зле. Ето и следващия коментар. Кратък и ясен. Ужас! Как живеете в тази депресираща държава? Не бих заменил България за нищо. Много ми е симпатичен, в смисъл колко много си обича България този човек. Аз също много си обичам България и честно казано, ако беше до мен, защото естествено и моят съпруг трябва да се съгласи с решението ни къде ще се преселим да живеем, аз бих си отишла обратно в България. Но на него просто температурите от 40 градуса са му прекалени. Естествено, ако се решим за този вариант, ние бихме искали да живеем някъде около морето, за да можем, естествено, за уикенд да не седим по горещините, а да отидем да се изкъпем, да поседим на плажа и така нататък. И да, за някои е депресираща, а за други не, очигледно. Значи, мненията са различни. За мен е депресираща 100% и за това не искаме да оставаме, но има хора, които им харесва и искат да останат. Следващ коментар. Вече 10 години откакто се завърнахме в България, пенсионерски живот, скучен, но това е животът. Всичко си има начало и край. Като си дойдете в Хасково, ще се видим, ако желаете, здраве да е. Ето, значи, очигледно тези хора са щастливи да са си обратно в България и им е хубаво. То Хасково си е хубаво, така че има си всичко и така по-голям град си, а пак не е прекалено голям. Променил се е доста, като казвам доста, но все още си ми харесва на мен лично. И последния коментар, че да не става прекалено дълго видеото, а и този коментар е екстра дълъг, но много ми е интересен. Ние още млади с малко дете избрахме живота на село край града, 20 км от големия град, заради чистия въздух и спокойствие, знайки, че така приемаме и неуредици. Неуредиците, ужасен път, режим на водата, затока, редовни токови удари, но пък в замяна заражащите се алергии на сина ми мистериозно изчезнаха. В селото има деца, заселват се все повече млади семейства, строят се над 10 къщи. За 12 години от около 100 човека сега е над 300. От съседното село има автобус за ученици, който вози децата до града, но въпреки това повечето си караме децата със собствен транспорт. Водата и в града спира, но поне не е на режим. Токовите удари ги има и в града. Интернета ползваме Starlink и е по-стабилен, отколкото оптика на голям доставчик в града. Вярно, цената е тройно по-висока, но пък се радваме на качество. С радост гледаме детето ни как играе по начин сходен с нашия от едно време.
Кой в днешно време си пуска детето само да кара колело където си иска, без да се тревожи? Къде ви познават и ви канят детето да си хапне череши и ягоди, да поприказва с някоя баба, докато пие сок от компот? Излизате на улицата и съседите ви спират, приказвате си, гостувате си. През уикендите селото се пълни с още повече деца от града и семейства, търсещи зеленина. В района се развива лятно зелено училище, конна база, има и гори. Позволихме си и куче, което бяга из двора. Не ни липсва нищо от цивилизацията. Ако ни потрябва нещо, за 18 до 20 минути стигаме до града, 30 до центъра. Преди да се преместим от квартала до центъра, придвижването ни отнемаше същото време. Да, ще остареем, едва ли ще можем да шофираме до безкрай. За щастие има селска маршрутка 2 пъти дневно. Ако съвсем няма нищо до тогава, имаме жилище и в града. Като имате опции, това е прекрасно. Много ми хареса това съобщение, честно казано, и аз така си представям живота в бъдеще. Без токовите удари, естествено. И така, завършвам видеото. Гледам, че Дова току-що се прибира и това е всичко от мен. До скоро виждане. Чао, чао!